Здравейте на всички! Казвам се Благой Овчаров от фирма CardPoint и днес ще направим един онлайн семинар за възможностите на програмата AutoCAD Civil 3D да прави вертикално планиране, вертикална планировка, като ще разгледаме един пример, който и преди това сме правили в подобен онлайн семинар, само че този път ще направим този пример малко по-динамичен, малко по-интелигентно направен, така че да могат да се обхванат всички така възможности. Сега не е точно всички, но така повечето възможности, които да ви насочат как всъщност, какви са стъпките за едно интелигентно вертикално планиране в среда на AutoCAD Civil 3D. Практически модела представлява един парцел, който има асфалтова част ето тук. Парцела има един вход от тук, който е така по-високата част на мястото, а пък най-ниската точка се намира ето тук, където ние всъщност ще се стремим да отводним повърхностните води. Общо взето трябва да се ръководим от три наброй точки, които са предварително зададени, които са равни на терена. Сега в момента има теренна повърхнина. Ето този обект, всъщност, ако го разгледаме, това е така предварително направена теренна повърхнина. Ето тук в секцията Surfaces има вече вкаран терен. И на база на този терен съм направил три базови точки. Една ето тук при входа на мястото, една ето тук при изхода на мястото, и една, която е плочата на нашата къща, от входа, от архитектурното разпределение на какво ниво се намира ето тази плоча на сградата. И като на нас всъщност за вертикалното планиране ни трябва точно тази точка, а ни трябва точка, която се намира на асфалта долу. И тя всъщност е, ако имаме еднометров тротуар от сградата до асфалта, всъщност с 2% наклон на 2 см и още 15 см по-ниско, за да се достигне от горен ръб на бордюр до асфалтова покривка, общо 17 см. И всъщност тези 17 см са отнети от точката, където е входа на къщата и е застанато долу, където е асфалта, така че това е нашата трета точка, по която ще се ръководим. Ако направим по тях една повърхнина, тя ще е ориентирана в ето такава посока, както е направена и тая стрелка. Така че всички води ще се изливат в тази посока, обаче забележете така, както е зададена на нашата сграда, ако това наистина е стрелката и тук ще се събират води. Така че всъщност нашата вертикална планировка ще представлява две равнини. Едната ще бъде спрямо стрелката, тук ще има лама, която ще се събира и ще се оттича тук. Тази стрелка ще има същия наклон, както тук. Всъщност някакси повърхнината ще продължи да се покачва. Нали, тук достига най-ниска точка, тук леко ще се качи и ще отиде насам. Но това тялото ще бъде една повърхнина. И тук в тази част ще има една по-малка повърхнина, която ще е наклонена в обратна посока. Така ще направим, че тази направляваща, тази лама да има същата, да принадлежи едновременно и на едната повърхнина, и на другата повърхнина. И всъщност водите да успяват да се оттекат в тази посока, по посока на точката. И нека да видим как това може да стане. В рамките на един час ще направим тази вертикална планировка и ще видим как може по такъв начин да я направим, че ако на някакъв по-късен етап се наложи корекция, да спестиме минимално време за корекция, така че да постигнем максимално бърз резултат най-накрая. Ще тръгнем от самите точки. В секцията Home има изчертаване на линия между две точки. И тук този падащия бутон, всъщност имаме възможност Create Line by Point Object да изберем. И когато посочим едната точка, другата точка, автоматично Civil 3D ни прави една 3D линия, която 3D линия, единият връх лежи на едната точка, другия връх лежи на другата точка. Тримерна е линията. А пък ей тук за улеснение съм направил и още една
линия, която всъщност е полилиния. Тя е захваната за тази точка, която на нас ни е базова и обикаля на една и съща височина на нивото на тази точка, обикаля насам, насам, насам. И всъщност и тук ще искам да направя засичане на двете линии, т.е. да продължа с extend функция, x от клавиатурата Enter, и ще уширя тази полилиния да стигне до ето, тази точка, която сега в момента не я знам, но ще я науча колко на каква коса се намира. Посочвам двете направляващи, които съм си създал, и от секцията Home ще създам feature линии от тях. Сега feature линиите са един специфичен обект в Civil 3D, които приличат на 3D полилиния, но имат редица възможности за промяна. Те са практически това са проектни линии, които ние ще използваме, за да моделираме нашите повърхнини. И първата стъпка е да ги превърна в такива фичър линии. Ще задам във виолетов цвят да бъдат и всичките, нали, тези двете червени линии да отидат в нещо, което се нарича сайт 1. И малко по-късно ще видим всъщност какво представляват сайтовете. Сега в момента ще зададем така, и тъй като тези линии вече си имат готи, тук няма да сложа Assign Elevations, а просто ще задам ОК. Така, по този начин, ето тази полилиния всъщност се превръща в feature линия, и ако отворя нейния Elevation Editor, ще видя, че всичките три върха, нали, на тази feature линия всъщност лежат на кота 472.83, така както е зададено от самото начало полилиния. Ако посоча обаче другата feature линия и дам десен клик Elevation Editor, ще видя, че при нея, както бяха две точки, така при срещата с тази втората фичър линия, всъщност се образува още една точка междинна, която по принцип взима котата от другата фичър линия. Виждате ли, тук има всъщност чупване на двата наклона. Ако застанем на първата точка, ето на тази, и гледаме в посока тази точка, всъщност тук имаме минус 2 цяло и нещо наклон, а от тази точка надолу има минус 6 цяло и нещо наклон. Нашата цел е всъщност да изравниме наклоните, така че като застана на първия ред на Elevation Editor, натисна Shift бутона и застана на последния ред, практически мога да задам ето този бутон Flatten Grade or Elevation и да задам Constant Grade. Това означава, че между първата точка и последната точка, които са избрани в такава селекция, ще се приложат еднакви наклони и всъщност тази точка ще застане на нова кота сега в момента спрямо изравняването на наклоните между първата и последната точка. Окей, до тук си свършихме работата с тази фича линия, след това отиваме да видим какво се е случило с следващата фича линия. Практически, ето тази точка, точката на срещата си е променила котата, западнала е по-надолу. Виждаме, че имаме една ъгловата точка, която е тук, и една начална точка, която е тук. Отново искам между първата и между последната да изравна наклона, така че да приложа, нали, Constant Grade, еднакъв наклон между най-първата, която е фиксирана, и най-последната, която също я фиксирахме. И сега всъщност намерихме на каква стойност трябва да се намира ето тази точка, така че двата наклона, ето този насам и този насам, да са минус 1,572, нали, интерполиран наклон. Окей. Okay. Сега, тези две фичър линии ще ни бъдат направляващи за повърхнините, които ще направим. Ще вземем тази линия и ето тази линия до нейния връх, и тя ще ни формира едната повърхнина, и ще вземем ето тази линия и ето тази линия, техните наклони, за да формираме тази повърхнина, която е в това място. За целта просто ще разбия тази линия на два отделни елемента. От секцията Modify имам специфична команда, която е за break на feature линия. Вижте как щупва feature линия. Нали? Не мога да използвам чисто AutoCAD-ската команда break, трябва да използвам тази команда. Давам малко по-нагоре тук и след това пресичане в ъгъла, така че всъщност да ми се разбия на две отделни линии. И сега за улеснение съм направил и тук
в далечната част, се отдалечи на един такъв правоъгълник, който ни служи за следната цел. Също се, ако направим повърхнина по тази, по тази линия, ние ще направим една и такава повърхнина, много по-малка, но нас всъщност ни трябва много голяма повърхнина, за да може навсякъде, където е нашия парцел, всъщност да има такава повърхнина, която да, да определя тези наклони. И за целта ще направя отново X команда, extend, ще посоча граница да бъде тази линия и ще задам на всяка една от тези линии да отиде до, до нея, включително и ето тази линия, която се отнася към другата повърхнина. Сега в момента те се застъпват ето тук в тази точка. Двете фичър линии са насам и насам. Важното е в такова направление да не се застъпват, така че хубаво да се избира подобно разстояние, така че да не се пресекат. Ако се пресекат, просто трябва да отместим границата. Така че сега в момента имаме три фичър линии, тази, тази и тази, която трябва да ни направят две повърхнини, тъй като тази линия участва едновременно и в едната и в другата повърхнина. Сега, ако отидаме и тук в секцията Prospector Site, ще видим, че имаме сайт 1, в който сайт 1 започват да влизат тези фичър линии. Имаме три фичър линии, които са с виолетов цвят и практически можем да казваме, нека да видим първата фичър линия Select, всъщност това е ето тази фичър линия. И виждаме, че тази фичър линия е точно тази, която не искам да присъства в този сайт, искам да присъства в друг сайт. Смисъл на сайтовете е, че когато фичър линии присъстват в един и същи сайт, те се опитват да направят една и съща повърхнина. Когато са в различни сайтове, те могат да правят различни повърхнини, които да се разминават в пространството. Но слагайки ги в един и същи сайт, тези фичър линии винаги се опитват да се обединяват, за да могат да направят една и съща повърхнина. Така че тази линия първо ще я направя тя да не е виолетова, а да е жълта. И следващото нещо, което ще направя, като я посоча, десен клик Move to Site и да кажа, искам да ми се отмести в нов сайт, който ще създам ето от тук. Ако предварително имам сайтове, мога да ги избирам от падащия лист или с натискането на този бутон ще създам сайт, който се казва сайт 2. Окей. И всъщност ще създам в сайт 1 вече ще имам две виолетови линии, а в сайт 2 ще видя, че имам фичър линия, която е жълта и която е точно ето тази фичър линия, която я преместих. Ако дам Select, тя всъщност ще ми посочи тази линия. Също така мога да правя следното нещо. Искам тази линия да ми се копира в в другия сайт, мога да я посоча, десен клик, имам Copy to Site, казвам, искам в сайт 2 да отида тази фичър линия, окей, и се създава още една фичър линия, само че този път отново, понеже се копира от виолетов цвят, тя отново е с такъв виолетов цвят, просто ще я променя на жълто, окей, и сега в момента имам две линии виолетови тук, и две линии жълти в другия сайт, значи сайт 1 са виолетовите линии, сайт 2 са жълтите линии. Тук отдолу всъщност има една виолетова линия. Мога да посоча жълтата и да кажа Display Order Send to Back, за да почне да виждам виолетовата. И обратното, ако посоча виолетовата, десен клик, Display Order Send to Back, ще виждам жълтата пред виолетовата, но практически имам два обекта един на друг. И мога да им задавам в кои сайтовете да отива. Сега това е по създаването на отделните сайтове и задаването на тези фичър линии. Сега искаме по тези сайтове да произведеме повърхнини. Примерно по виолетовата, по виолетовите фичър линии искам да създам повърхнина, която ще се нарича P1. Тя ще бъде проект на повърхнина 1, която ще бъде насочена с по тази посока на стрелката. Когато ги избера двете фичър линии и дам Add to Surface as Breakline, мога да избера нова повърхнина, която да се казва P1. Мога една български да я кръста P1, тя е проект на 1, примерно. И ще я задам тя да бъде с стил проект на повърхнина. Окей.
тук ще задам ОК. Okay. И всъщност получаваме една повърхнина, която е по виолетовите направляващи. И ако я посоча тази повърхнина и дам Add Labels Slope, това е етикет на наклона, мога да задам едноточков наклон, който да гледа надолу. Сега тази повърхнина, всъщност този наклон го има навсякъде. Всъщност има го тук, има го тук. Мога да застана тук и всъщност виждам този наклон. Нашата цел обаче е в тази част да завъртим наклона в друга посока. Тъй, че тази повърхнина P1 не е повърхнината на вертикалното планиране. Тя е помощна повърхнина, която ще ни позволи в участъците, които на нас не трябва да залепим вече вертикалната повърхнина за тази повърхнина P1. Сега следващото нещо, което ще направя, е тази повърхнина P1 да изадам такъв стил, който е невидим. Окей. Така че повърхнината да съществува, но да не я виждам сега в момента. Отивам на, примерно, на сайт 2 Feature Lines и тук и казвам десен клик Select, за да ми покаже жълтите линии. След което задавам Add to Surface as Breakline бутона, казвам създай ми нова повърхнина, която ще се казва P2, като тази повърхнина всъщност ще има проектна повърхнина, нали, такъв стил. Окей, окей. Тук също, окей. Ето, това получаваме такъв тип повърхнина, която повърхнина, като я посочим и изберем Add Labels Slope One Point, едноточков наклон, и застана тук, всъщност ще видя, че тук наклона е сборния между 1,5, тук имаше още 1,5, сборния наклон е този минус 2,22%, докато този е минус 5,2%. Това практически представлява стръмните прави в двете повърхнини. И на повърхнина 2 ще дам десен клик, Surface Properties, стил невидим. Окей. По всяко време мога да ги извикам, давайки някакъв стил, примерно проектна повърхнина, теренна повърхнина, обектна и така нататък. Така че различните стилове ми показват различните обекти, които имам, с различна визуализация. Следващото нещо, което ще направим, е всъщност да залепиме ето тези предварително направени, те са 2D полилинии, за повърхнините P1 и P2. Практически аз съм ги разделил сега в момента. Всички такива ще бъдат залепени за P1, с изключение на ето тази, която ще бъде залепена за P2, за повърхнината P2. И нека да го направим. Посочваме тук десен клик Select Similar, нали, за да светнат всичките. Та в момента всички ще ги залепа за P1, а пък после само тази ще отлепа и ще дам тя да гледам като референтни към P2. Но сега в момента абсолютно всичките ще ги направя да бъдат проектирани върху P1. Така че, когато ги посоча, мога да отида в секцията Home Feature Line Create Feature Lines from Object. Ще произведа обекти, които обаче няма да бъдат нито в сайт 1, нито в сайт 2, а ще бъдат в един нов сайт, който ще се нарича сайта вертикална планировка. Окей. Okay. Така че да бъде изпълнено нито сайт 1, нито сайт 2. Сайт 1 да е носител на повърхнината P1, сайт 2 да е носител на повърхнината P2, а пък сайт, който се нарича вертикална планировка, ще има повърхнина, която също ще се нарича вертикална планировка и тя ще взима част от информацията си от повърхнината P1 и част от информацията си от повърхнината P2. Така че създаваме тези фичър линии в сайта вертикална планировка. Задавам цветовата гама да бъде същата, светло-сини. И задавам Assign Elevations да прикача. Те са двумерни полилинии, които с Assign Elevations може да им кажем, вие отидете на повърхнината P1 и там направете Relative Elevation спрямо нея 0. Което какво означава? Те ще залепат за повърхнината P1 и винаги ще бъдат на 0 релативни спрямо нея. Т.е. ще лежат върху нея. Когато задам ОК и отида примерно на тази фича линия, дам десен клик Elevation Editor, ще видя, че първата точка тя е релативна спрямо повърхнината. Тук малко по-настрани ще отида. Relative to Surface from P1.
при което ето го релативното отстояние от тази повърхнина и ето тук е пресметнала програмата каква е стойността на съответната котва. Примерно тук стойността е малко по-висока, тук е малко по-ниска, след това отива отново тук, където също е малко по-ниска, тук е малко по-висока и тук е най-ниската точка, 479.935. Тоест тази линия сега в момента е залепена за повърхнината на проекта. Така, всичките линии са залепени за там, така че ако посоча една светло-синя фичър линия и покажа Select Senior, светна ги всичките, и кажа добавете се Add to Surface as Breakline и кажа да се добавят към повърхнина, която се нарича вертикална планировка или примерно повърхнината проект с стил проектна повърхнина. Okay. И тук дам ОК. Okay. И тук ОК. Okay. Ето тук ще задам mid-ordinate distance да бъде 0,1, защото имам крива в тази повърхнина. И когато имам крива, този mid-ordinate distance е всъщност разстоянието между хордата и дъгата, която включва тази хорда. Така че това е минималното разстояние. Нека да го направя, вие ще видите след това какво се получава. Когато задам така по този начин и след това включа триъгълниците на повърхнината, ще видите, че тук кривата е разбита на тази точка, на тази точка, на тази точка и на тази точка. Само че нещо друго се случва. Вижте как, когато се разбити на такива точки, вижте как тази точка е отпечатана върху временната повърхнина и тази точка е отпечатана върху временната повърхнина, но практически тези точки ги взима като средни между ето тези точки. Следователно, тук се получава малко изместване на повърхнината, което ние трябва да промениме. И сега ще ви покажа един трик за промяна. Практически, ако включим повърхнината P1 и кажа тя да се вижда с проектна повърхнина, това е повърхнината, върху която залепихме, навсякъде е окей, нали, е тук, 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 в тая част. Само че, ето тук, в тая част не е добре, тъй като тези точки се смятат спрямо височините тук и тук, а не спрямо отпечатването върху тази повърхнина. И нека да го направим сега. Ще скрия повърхнината P1. Отново ще направя невидима. И за да редактирам повърхнината, сега P1 ще дам десен клик Rebuild Automatic, P2 същото ще го направя Rebuild Automatic и на проект десен клик, Rebuild Automatic. Така че промените, които правя, автоматично да се отразяват на повърхнината, която редактирам. И сега ще скрия и триъгълниците на повърхнината временно. И ще направя следното нещо. Тази фичър линия практически ще я щупа на две места. Едното място е ето тук до тук. Това е мястото, където започва кривата. След което отново ще направя подобно счупване и на мястото, където започва кривата. Така че от тук до тук и от тук до тук ще имам различни обекти. Ето го обект 1, обект 2 и обект 3. Нали? Тук имаме крива, а тук имаме прави. Сега, когато посоча кривата, мога да кажа искам Insert PI, да ми се вкарат много върхове вътре в кривата, като задам инкремент стойност. И инкремент стойност мога да кажа искам през 1 метър да имам такива точки, Enter, Enter, и всъщност постигам много наброй такива точки, които са вътре в кривата. И мога да кажа, сега отпечатайте се, тази крива, да се отпечата върху P1 с релативна стойност 0, окей. И когато ги отпечатам окей, окей, вижте как се изпъват сега хоризонталите. Тоест, ако отида тук на тази повърхнина и отново включа триъгълниците, сега в момента всички тези върхове, които се получават ето тук, всъщност са много добре интерполирани върху оригиналната повърхнина P1, така че през много малък интервал имаме така повторяемост на информацията и затова сега в момента не се изпъва на повърхнината. Следващото нещо, което ще направя, за да не работим постоянно, нали, с такива подобекти, всъщност първо ще скрия триъгълниците, а след това ще обединя
Фичър линиите, ще кажа, искам join, ето този обект, да се свържи с този обект и да се свържи с този обект. Okay. Направил съм така, че автоматично да се подновява и така, че когато направихме корекция в тази фичър линия, вече имаме такова автоматично подновяване на повърхнината проект. Нали, тук седи Rebuild Automatic. Окей, сега. Следващото нещо, което ще направим е да внесем още една корекция на тази повърхнина. Сега нищо, че тя е много хубава повърхнината. Всъщност, ако погледнем триъгълниците, ще видим, че в някакви прави участъци имаме прекалено такива дълги триъгълници. Вижте как, когато, нали, когато имаме много точки в съответната фичър линия, имаме много триъгълници, но когато имаме малко наброй точки, нали, имаме такива големи триъгълници, които се дефинират и понякога е възможно това нещо да не ви се появи хубава повърхнина. И хубавото нещо е, че ние можем да укажем на нашата повърхнина проект, да кажем тези брейк линии, които са сега в момента, ще ги изтрия. Okay. Отново ще ги посоча тези линии, да се добавят като брейк линии към повърхнината проект, т.е. отново ги връщам в повърхнината проект, само че и тук ще дам distance. Така че освен mid-ordinate distance, който сега в момента не ми трябва, защото кривата всъщност се разби на много наброй прави хорди, така че това разстояние сега в момента не ми трябва. Но ето това разстояние е много интересно. Ако задам 1 метър, вижте какво ще се случи в правите участъци. Задавам ОК и вижте повърхнината. Нищо, че няма точка, която да е между, нали, такива многобройни точки, както многобройни точки се създадоха тук в кривата. Но в прав участък програмата ще проверява дали разстоянието между някакви виртуални точки е по-малко от това разстояние, което направих там като minimum distance и следователно ще добавя такива много наброй интерполирани точки между първата и последната в прав участък. Също така ги прави тук, също така ги прави тук и така нататък. Така че сегашната повърхнина е доста по-така стройно дефинирана в момента. Така. Ще посоча отново повърхнината, десен клик, Edit Style и ще махна триъгълниците на повърхнината. Искам само да светят хоризонталите. Така че сега в момента съм се включил повърхнината проект и мога да задам автоматично на тази фичър линия, вече да не чете от повърхнината P1, а да чете от повърхнината P2. И то отново да бъде с Relative Elevation to Surface. В момента, в който ги задам, окей, и вижте как в рамките на асфалтовото поле нещата стават идеално. Нали? Тоест, обърна се в тази посока. Сега в момента това са такива етикети, които помнат от повърхнината P1 и P2. Те не са верни, нали? Ако, примерно, отида насам, ще получа наклона, който идва от равнината P2, а тук от P1. Така че аз ще вкарам нови такива етикети, които вече да четат от повърхнината проект и ще задам Add Label Slope One Point, нали, такъв наклон, който да е едноточков насам и насам. Ето вече автоматично има, когато застанем на подходящото място, стрелката автоматично се променя. Сега вече тези етикети четат от истинската проектна повърхнина. И ние в рамките, нали, на нашата територия сме защипали с ето тези в момента водещи ръбове на повърхнината. Ще продължим нататък да работиме. Имаме горен ръб на бордюра. Сега си направихме, нали, асфалта, който, нали, приемаме, че така ще бъде. И имаме да получим и бордюрни ръбове, така че мога да направя многобройни офсети. Create Feature Line from Stepped Offset, ето тук от тази команда Modify.
ще задам на разстояние 0,03, това са 3 см в план. Okay. Посочвам тази линия и посочвам посоката, в която да се отмести в тази посока и колко да бъде elevation difference 0,15. В момента, в който дам ОК, okay, тук ще се отмести една такава линия, която ще бъде горен ръб. Всъщност тя е с 15 см по-висока от долния ръб. Нали, така го отместим. Само, че там е работата, че когато я посоча, първото нещо, което ще направя е да задам тя да чете от P1, като да бъде с релативна кота от P1 0,15. В такъв случай нейните коти ще се отпечатват върху повърхнината P1, но автоматично ще се дигат на 0,15 метра, т.е. на 15 см по-нагоре. В момента, в който задам ОК и посоча, нали, нашата отместена фича линия, която е, нали, на ръба на на бордюра, всъщност тя ще бъде сега залепена за ръба на бордюра. И ако отида и я добавя като брейк линия към повърхнината на проекта с единица отстояние, всъщност когато задам Object Viewer и погледна към този обект, ще видя, че тук имам такъв бордюр, който се е задигнал на 15 см. Същото нещо ще направя, само че първо ще задам и малко по-различен цвят да бъде, примерно тази, да не бъде, нали, ще дам Desing Click Feature Line Properties и ще сложа на нея светло-син, а да е тъмно-син, за да се вижда малко по-добре. Нали, т.е. горния ръб, нали, ръба на бордюра да бъде в тъмно-син цвят. И всъщност ще направя следващите отстояния. Това са на тази линия на сам. Окей. На тази линия на сам ОК и на тази линия на сам ОК. Сега, там е работата, че когато видя ето тук тези обекти, всъщност ще видя нещо интересно. Не трябва да се намирам тук, трябва да се намирам малко по настрани, т.е. ще хвана тези обекти и ще ги преместя малко по-насам. И нарочно ще го направя така малко да има малко разстояние, защото едната всъщност трябва да бъде закована за 15 см на P2, а другата трябва да бъде закована на 15 см на P3. Та първото нещо, което ще направя е да им смена, цветовете, да станат тъмно-сини. На този и на този. Десен клик Properties. И мога да кажа от светло-сини, нека да бъдат тъмно-сини. И след това ще кажа тази линия да бъде P2 0,15. Тази. А ето тази да бъде 0,15 на P1 и ми остана още една линия на 0,15, която е ето тази. Сега в момента, в който кажа на всички тъмно-сини линии Select Similar, добавете се, нали, като брейк линии към повърхнината с разстояние единица. Окей. То ще направи една ето такава повърхнина. Която имам някакъв неуспех. Ето тук трябва да заложа нещо. Значи този трябва да гледа на P2 релатив на 0. Този. А горния трябва да е на релатив на 15 см по-високо и ето, да, това е чудесно. Така и така. Всъщност получихме горните ръбове на бордюрите на 15 см над повърхнината P1 и над повърхнината P2. Сега в момента. Окей. Сега следващото нещо, което ще направим е да направим сградата. Като казахме, че плочата ще бъде на кота 700,
473. Значи, когато посоча, нали, тази затворена полилиния и кажа, искам да се създаде фичър линия от този обект, като стила бъде отново син, отново assign elevations и ще кажа направо да отиде на фиксирана кота, която е 473 и знам ОК. След това, когато я посоча тази брейк линия и я добавя в повърхнината на проекта и кажа ОК, ОК, всъщност ще получа една повърхнина, която, като я погледна на Object Viewer, тя ще е вярна, нали, само за този тротуар. Даже само за този тротуар в частта ето тук, защото тук е входа и съответно ние го бяхме избрали ето тук. Нали, да, тук е 2% наклон, но за всички останали части, включително за задната част на сградата, плочата може да е хоризонтална, но също там, където тротуара влиза в фасадата на сградата, не е хоризонтален и всъщност ние трябва да си ги изчислиме тези коти спрямо горните ръбове на бордюра, тъй като всъщност тази брейк линия не се намира на фиксирана кота. Тоест това, че е плоча, не означава, че ние тук трябва да имаме такъв стръмен тротуар. И нека да видим как става. Практически имаме една много хубава команда, която е в секцията Modify, имаме Set Elevations by Reference. Ще започна от задната част на сградата, ще кажа, искам референтна точка. Референтна точка избирам горния ръб на бордюра, ето тук на тази фичър линия. В момента, в който го посоча, програмата ще ме пита, добре, сега коя фичър линия искаш да преместиш прямо тази референтна точка и аз казвам ми тази, която е линията на сградата. И след това ме пита коя от точките да съответства като референция спрямо началната точка и казвам ето тази ъгловата точка. Имам възможност specify grade, slope или difference, като аз ще използвам grade и ще сложа grade 2. Това означава, че спрямо референтната точка ще имам положителен наклон 2 нагоре. 2 е 2%. И когато дам enter, всъщност тази точка ще се запази, а тази точка ще се промени на база 2% от ето този наклон. И сега ще направя абсолютно същото нещо, само че за останалите характерни точки, ето тук, ще задам отново 2% наклон. Ето, спрямо тази, тук, в тази точка 2% наклон. Отново спрямо този обект в тази точка 2% наклон. Отново тази точка на този обект в тази точка 2% наклон. И така нататък, нали, ще обиколя всички такива характерни точки, така че програмата да ми пресметне на база тези характерни точки. Да сметне каква кота трябва да има. Сега ще избера и тук, всъщност, може би малко по... Ето тук трябва да избера, малко по-горе. Мога и да си включа триъгълник, защото ще бъде по-коректно в този ъгъл да използвам ето тази средна точка, примерно и тук. Така че отново ще използвам тая команда. Сега в средната точка на ръба, коя е точката, която искаме да се промени тази, в тази точка с наклон 2% хоп. И се качва нагоре. И същото нещо ще го направя и за последните две точки. Ето тази, кой обект да се промени този в тая точка с 2% наклон. И ето тук имаме една последна точка, която ни остана. Спрямо тази да се промени този в тази точка с 2% наклон. И ето навсякъде вече нашата повърхнина възприе един хубав наклон за тротуара. След това не се вижда особено добре, защото има много триъгълници вътре. Аз ще направя и още едно нещо. Ще направя вътрешна граница, която да бъде същата тази фичър линия. Тоест фичър линията на сградата е едновременно и вътрешна граница. Само че, знаете ли, че съм забравил да направя като брейк линия с дистанс единица. Окей.
и да може да направи много наброй такива. И тук delete, окей. И отново да дефинирам вътрешна граница, окей, на този обект, окей. И да изтрия така границата. Така, ако сега направя Object Viewer и завърта в пространството, ще видя, нали, ето е много хубав тротуар с 2% наклон във всички характерни точки на сградата. И тук имаме лана, където водите знаем, че изтичат в тази посока. Нека също така и да видим как, нали, се оттичат водите. Ако цъкна, нали, на тази точка, имам Water Drop бутон. И мога да кажа, искам да видя, като имам 3D полилини, примерно от тая точка, как се оттича водата. И всъщност виждам, ето го пътя на водата. Тръгва от тук, отива насам, хоп-хоп-хоп, влиза и тук, и тук излиза навън. Всъщност даже не отива до тая точка, защото то директно слизайки тук, направо се излива, а навънка в тая посока. Така, и също така може да пуснем и примерно в ето тази посока да видим с 3D полилиния от тази точка. И ето как ще мине водата. Ще мине от тази точка, тук покрай този ръб, надолу, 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 надолу. И ето тук отново ще се оттече водата. Ако тръгна да изливам, да посочвам или как ще се появи, как ще се оттече водата от тази точка, всъщност ето директно към наклона, към ръба на настилката, след което по-ръба, по-ръба и се излива навън. Така че ние сме сигурни, че от всяка една точка, която имаме на нашия проект, ние така сме направили повърхнината, че да се оттича в съответно най-низките точки, където ще сложим шахти и, нали, съответно ще се отвежда водата повърхностната от тези обекти. Така, следващото нещо, което ще донаправя, това е фиксирането на ето този, на този тротуар, ето тук, в тази част. Тук практически има едно като сграда, която е сграда на входа, това е някакъв портал, така че тук има тротуарче и всъщност нека сега да го направим. Така че да предположим, че тук имаме една полилиния. Ако тази полилиния и задам нините върхове да са на 15 см над нивото на, нали, си направя една фичър линия от този обект и кажа тя да бъде фичър линия в вертикалното планиране, тя да бъде с синцият и да се залепи горе върху повърхнината P1 с 0, и relative elevation 0,17, т.е. нали, един път имаме 2% на 15 см при бордюра и още един път имаме 2% на страни. Само че вижте какво ще се случи. Когато сложа Relative Elevation to Surface 0,17, всъщност не взимам от тази точка, нали, а взимам нейната точка на плюс 17 над повърхнината P1. И на дадени места повърхнината ще ми направи вярно, на други места няма да ми направи вярно повърхнината. Няма да бъде 2% наклона на тротуара. И нека да видим защо е така. Когато посоча сега, нали, тази фичър линия и отида и я добавя като брейк линия към повърхнината проект и кажа на единица да бъде проекта. И отида, нали, на съответно добавяне на наклон двуточков между примерно и тая точка и тая точка. Тук горе-долу имам положителен наклон. Обаче, ако се отместя малко по-настрани, примерно и тук, сега в момента е също така, обаче ако отида в тази част, ще видя, че всъщност тази точка, вместо да има положителен наклон, всъщност има отрицателен наклон. Тоест, вместо тук да се качва, той всъщност намалява наклона и отрицателен наклон. Защо се получава така? Защото всъщност тази точка, въпреки че е отпечатана на 17 сантиметра над нивото на P1, всъщност това 17 не се явява тук, в тази точка, а се явява в съответната си точка, като понеже тук нивото P1 е по-ниско, отколкото нивото P1 в тази точка, следователно плюс 17 отново не може да догони височината тук.
и всъщност височината тук, в горен ръб на бордюр, е по-висока и ще долу на Z стойността ето тук. Всъщност получавам 473.40, а ето тук получавам 473.40, т.е. горе-долу имат една и съща кота. Но практически тя трябва да е с 2% по-нагоре и следователно ще ги направя ръчно, просто ще кажа на тази фичър линия, десен клик този бутон, за да сега в момента да не ги отпечатвам върху, да не са релативни, т.е. мога да отида десен клик Elevation Editor и да кажа, ми вие всъщност не сте релативни, но имате абсолютна стойност, нали, първия, втория и третия, абсолютни стойности, като тези стойности ще бъдат сметнати спрямо тази отново кулата команда Set Elevation by Reference, казвам, искаме спрямо тази точка да променим този обект в тази точка с 2% на конхоп. И по същия начин казваме, искаме тук този обект да се промени в тази си точка с 2% на клона. Ето как се обърна сега на клона. Практически ние можем и да направим малко корекция в повърхнината. Мога да направя завъртане на ръбовете, така че те да гледат в правилната посока. Примерно насам. Ето така по този начин, така че те да се изпънат малко по-добре хоризонталите на повърхнината. И всъщност виждам, че ако направя такъв наклон, който да бъде двуточков, който да е от тази точка насам, всъщност е това такъв отрицателен наклон, гледащ от тази точка към тази точка. Съответно, тази е по-висока, тази е по-ниска. И същото ще се получи, ако го сложа тук. И ето, тук ще получа също отрицателен наклон надолу. Тя е вярно, че получих малко по-голям наклон, защото е тук нещо. Ага, защото това го прочита от... аз ще го направя с тази команда, защото явно и тук натрупва грешка, само че в обратна посока. Така, и тук казваме спрямо 2%. Така, и тук трябва да се получи по-добро западане. А, не, защото отива насам, а пък и тук ми криви наклона. Да. Така че ако го дам, ето тук ще бъде 2, обаче колкото по-насам отива, толкова повече нараства наклона, защото също тази точка запада ето тук. Ние сме задали тази точка да е спрямо ето този връх, така че тук малко запада, тъй като е по-дълго разстояние. Това са подробности общо взето, но важното е, нали, всъщност вашия тротуар да отводнява навънка, нали, не да ви се наводни обекта, а всъщност да имаме наклон, който е настрани. Логично е, че по-дългата линия, нали, ще направи промени на наклоните, където е срещата, но важното е да имаме такъв наклон надолу. Сега следващото нещо, което ще направим, е да добавим и теренните коти. Ще си направя едни теренната част, примерно ето тук, до тук. Ето тук ще си направя такива линии, които сега в момента са полилинии. И ще ги залепа за терена. След което да отиде насам. Сега нарочно не ги пускам съвсем до края, защото по принцип може да, за да не се пресичат с останалите фичър линии. Когато ги посоча, ще кажа, искам да направя фичър линия от тези обекти. Нека те да бъдат с зелен цвят, нали, както е терен отстрани. Да се качат техните коти, Assign Elevation, като ще вземат, те да си вземат стойностите от терена, с Insert Intermediate Grade Breakpoint, значи навсякъде, където терена прави характерна чупка, тази чупка ще бъде отразена на тези фичър линии. Така че, когато задам ОК, всъщност си имам много наброй такива фичър линии, много наброй такива допълнителни точки, като в рамките на тези точки, всъщност, това се там, където се пресича с триъгълник на теренната повърхнина. Така че те сега в момента идеално описват теренната повърхнина. Като ги посоча и им задам да се добавят в проектната повърхнина с гъстота единица, окей. И ето как изглежда нашата
финално повърхнина на вертикалното, на вертикалната планировка. Вижте как имаме така интересно място, където се видимо нали, се счупва на клона. Това може да не е conceptual, може да е 3D wireframe, за да видим триъгълниците и нали, така. Но на conceptual се вижда така интересно ръбовете, без да ви натрапва постоянно, примерно shaded with edges, нали, постоянно виждате разни триъгълници. Докато на conceptual режим вие виждате всъщност ръбовете, което ви интересува. Още малко работа имаме, всъщност трябва да изтрияме някои от, от тези линии. Примерно тук, където има сграда, не трябва да има триъгълници. И ето тук на различни места има така малко допълнение, допълнителни триъгълници се получават. Така че тук ще ги изтрия и тук ще ги изтрия. И така. Ето вече сме готови да направим Object Viewer. Ето го финално как изглежда нашия модел. Разбира се, има още нали, места, където можем да променим. И, например, ето го на нашето място. Преценяваме, че когато запада тук нали, повърхнината, тук всичко е наред. Обаче, вижте, запазва се наклона, който идва от P1 в тази посока и следователно тук директно отива надолу и се слиза насам. Не, че има лошо, но примерно може да променим наклона. Да кажем, тук искаме да имаме някакъв ход и трябва да отидем до мястото на входа. Така че и тая точка всъщност ще я променим. Ще променим ориентацията на тези хоризонтали в цялата тази равнина. Бордюра ще мръдне. Единствено трябва след това да оправим нали, там, където са ето тези точки, които ще ги направим пак с следната команда. Нека да видим как може да стане. Практически ще скрия сега в момента триъгълниците на проектната повърхнина и ще си направя нови feature линии, create feature line, като много внимавам, те трябва да ги направя в сайт 1, защото сайт 1 е всъщност там, където се променя P1, а ние практически сега искаме да променим P1. Така че ще сложа отново виолетов цвят. Okay. И когато тръгна да отбелязвам първата точка, ще я задам тази точка, която да ми съвпада. Така. И когато отида ето тук отсреща на тази точка, ще задам да се отпечата върху повърхнина, която е P1. Okay. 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 Така че, сега в момента не се е променило нищо. Нали? Имаме една малка линия, която принципно си лежи в повърхнината P1. Започва тук, свършва тук и има такъв наклон, какъвто всъщност има повърхнината P1. Така че, ако отида и кажа X Enter и кажа нека тази линия да отиде до ей този обект. Всъщност нашата P1 повърхнина няма да мръдне, защото и тази линия и ей тук има една виолетова и трите продължават да си лежат на една и съща линия. Представете си обаче, че сега добавя нова линия, която да промени геометрията. Примерно, ето тук с една такава една полилиния, която мога да й дам да тръгне примерно от ето тази точка, като й дам да тръгне от тази точка, тя ще си вземе същата кота, както насам, и примерно да тръгне в ето тази посока. Мога да й кажа, всъщност, хоризонталите, които се получават ей тук, от дясно на тази част, да бъдат с ето такава ориентация, както е тази линия, която сега в момента направих. И аз просто ще цъкна върху тази линия, понеже това е полилиния, всъщност двата и върха лежат на една и съща точка, нали? Котата е тази, така че мога да избирам нали, примерно, дали да е тук, дали да е тук, тя не се променя тази кота. И ще задам да бъде в такава посока, нали, да има по-голям ъгъл на завъртане спрямо текущата повърхнина. И в момента, в който и кажа, нали, превърни се в фичър линия
която да бъде в сайт едно с стил виолетова. И тя няма нужда от Assign Elevation, защото си е на съответното ниво. Мога да кажа, ето тези двата обекта, нали, тези две фичерини, които сега направи, нека да бъдат добавени към P1 като break линии. Okay? И задавам, тук няма да задавам, нали, разстояние, не ме интересува. Оп. И ето вижте как се завъртат триъгълниците на нашата проектна повърхнина по посока на, на нашата такава фичерин. Сега тук трябва да се оправят някои неща. Нека да видим кои са тези неща. Практически, ако светна P1, ако кажа на P1 да се вижда, нали, с проектна повърхнина, а пък на другото проекта да не се вижда, проекта да е невидима, окей. И на тази повърхнина те са включени, а не са включени триъгълниците, включат триъгълниците. Всъщност вижте какво се случва и тук в този участък, нали, мога да някакси ми подминава това ръбче и също тук се получава чупката. Трябва да направя по такъв начин, че да обхване това ръбче и мога да го направя последния начин, всъщност най-елементарния начин е да го пратя този на заден план. А ето тази фича линия да я направя X до тук. Така че в момента, в който го направя, тук ще бъде включено вече и A2 ръбче, тъй като тази точка сега ще тръгне да се свързва с A2 ръбче. И следователно, тук ръбчето ще бъде освободено. Единственото нещо, което трябва да направя, е да завърта. Ей, тук има slope edge и когато завърта ей тая линия да отиде в посока, или тук цялата тая да е ориентирана в тази посока, всъщност, ето вижте как имаме такава повърхнина. В момента, в който кажа искам P1 да се скрие сега в момента, нали, невидима, окей, и да отидем на повърхнината проект, тя да бъде показана, нали, тя да бъде проектна повърхнина, окей, ще видим, че всичко е точно в нивото на, на пътя. Единственото нещо не е оправена и тук, където е тротуара, имаме три точки за корекция. Тази, тази и тази. И само ще отида набързо да ги коригирам. Ще кажа спрямо ето тази точка, искам да се промени този обект. Като точката ме интереса тук, наклона да бъде 2%. Окей. След това тази точка, този обект да се промени в тази си точка, наклона да бъде 2%. И отново на последната точка тук да се промени този обект, тази си точка с наклон 2%. Okay. И ето как отново имаме, нали, повърхнината така, като сега хубаво е да се ориентират тъгови точки, да си гледат тъгово, т.е. и тук с лопеч да се завърти, тази посока да бъде насам, тази посока да бъде насам. Тук е в правилната посока. Ето тук не е в правилната посока. Трябва да се редактира. Това е много важна редакция, защото вижте как се изпънаха сега хубаво хоризонталите. Нали, от едната и от другата страна. И може да потърсим още някъде, където на някой от... Ето тук, примерно, имаме за завъртане. Тук имаме за завъртане. И мисля, че всичко е точно. Така че, когато отидем сега и да дадем така, всъщност постигнахме още един наклон. И тук имаме лама. Не, че е лама, не се... Да, всъщност тук е лама, тъй като се събира така и тук се събира така. Дали? Имаме две повърхнини, една насам и една насам. Така че вие виждате различни трикове за правене на вертикално планиране. Важно е така да... Вие да имате възможност на по-късен етап да отидете и да промените нещата. Сега, тези виолетовите линии мога да кажа десен клик Select Similar, десен клик Properties и да ги направя от виолетови, да ги направя невидими. Нали? Така че да скрия тяхното показване, тези жълтите също, десен клик Select Similar, десен клик Properties, от жълти ги правим невидими, те изчезват. Но повърхнината си остава такава, каквато е.
такава, каквато ни трябва на нас. И ако ние поискаме нещо да редактираме, било то линиите, които са в сайт 1, било то линиите, които са в сайт 2, ние винаги може да се обърнем към тях, да им светнем техния стил, да ги променим и съответно нашата повърхнина, която се нарича проект, отново да бъде променена. Окей, добре, по отношение на моделирането е това, но по отношение на извличането на данни, може да направим следните трикове. Сега, принципно, когато посоча една повърхнина, мога да задам от Add Labels, освен да ми показва наклоните, мога да извличам и Spot Elevations, т.е. мога да отида на някоя характерна точка. Тая точка ме интересува, цъквам на нея и то ми показва каква е котата тук. Отиваме и тук, цъквам на тая точка и ми показва каква е котата тук. Сега, обекта етикет и обекта точка са два различни обекта, въпреки че изглеждат по много сходен начин. Това нещо е точка и тази точка може да бъде редактирана. Тя си има X, Y и Z. Има си Easting, Northing, Point Elevation. Тя може да бъде променена, може да бъде залепена за друга повърхнина. Докато ето този обект е всъщност етикет, който не може да съществува без повърхнината на проекта. Ако го изнеса извън него, той почва да дава въпросчета. В момента, в който го вмъкна вътре, той показва каква е котата в съответната точка. Може да бъде тая точка, може да бъде някоя друга точка. Само, че това е етикет и този етикет няма X, няма Y. Т.е. той се разполага тук и не може от етикети да извличаме X, Y и кота. От точки можем обаче да извличаме X, Y и кота. Така че за написване тези точки са много удобни, но когато трябва да извлечеме нещо, всъщност трябва да си извлечеме точки. Нека да видим как може да извлечеме точки. Примерно искам точките, които са около сградата, защото ще трябва да се трасират там, където ще бъде тротуара, точките на сградата. И като посоча този обект, всъщност това е фичър линия. Ние не трябва да я редактирам. Мога да взема копи, да тъкна една точка и да дам F8 и да я копирам на такова разстояние, на което да не се обедини с други фичър линии, които са от същия стил, след което от същия сайт. След това мога да я гръмна фичър линията на 3D полилиния, да я посоча и да я върна обратно на, съответно аз изместих на 200 метра настрани и отново да я добутам до тук. След което мога да кажа от секцията Home, искам да съставя точка Create Point Miscellaneous от Polyline Vertices Automatic. Но преди да го направя, ще направя едно друго нещо, което ще бъде, когато се създава така точка, автоматично тя да отива в дадена точкова група. Примерно, набелязвам си точкова група New, която да бъде точкова група от сграда. Искам то да включва всички точки, които имат описание, примерно са голямо. Okay. Така, че когато тръгна да създавам точки, ако те имат такова описание са голямо, те автоматично ще тръгнат да влизат в точковата група сграда. Ще отида в секцията Settings и ще дам от секцията Point Commands Create Point. Това всъщност е командата при създаване на точки. Тоест ние още не сме тръгнали да създаваме точки и коригираме началните условия за създаване на точки. Това може да се промени тук, може да кажем Point Creation в секцията. Винаги, когато правим точка, тя Prompt for Description, нека да бъде Automatic и автоматично да добавя описание към точките, които сега се създават, описание са голямо. Давам ОК. И когато отида на Point Miscellaneous Polyline Vertices Automatic и тъпна на моята 3D полилиния, във всеки един от върховете на тази 3D полилиния ще се направи такава точка, като вижте как всяка една от тия точки ще тръгне да влиза в сграда, защото в Properties ние сме задали винаги да влизат с S, а тук всъщност те имат такова описание S. Сега,
Също така ще ги сложите да не бъдат теренни, да бъдат проектни или примерно да имат хикс и ръг с описание на кодчета. И ето ги, това са точки, които са хикс и ръг с описание. По същия начин мога и да ги направя в табличка в моделното пространство. От секцията Annotate имам Add Tables, Add Point Table. Те да изкара всички точки, които са в сградата. Okay. И когато ги цъкна и тук, всъщност ще ми изкара всички точки, които са от тази сграда. Хикс, игрък и зет с тяхното описание. Така, по този начин можем да извличаме информация, като пък ако трябва в такъв точков файл да ги изкараме хикс, игрък, зет, имаме десен клик върху точковата група, Export Point и указваме като външен файл в какъв формат да бъдат записани, нали, съответно точките в текстови файл, хикс, игрък, зет, разделени с запетайка. Така че, общо взето, това е процеса на работа. Първо, ние трябва да си моделираме, да имаме по такъв начин да сме моделирани, че винаги не може да променяме, нали, различните повърхнини, PNFND, и да указваме кои обекти, за кои да се залепват, да може да извличаме, нали, после допълнителна информация от модела. Така, ами това е общо взето нашия вебинар. Той се записва с платформата Zoom и ще бъде качен на нашия сайт, в блога инфраструктурния, на нашия YouTube канал, където качваме останалите филмчета, но нека да видя дали има някакви въпроси на участниците. Имаме така малко време. Ако някой има въпрос, нека да го зададе. Виждам, че няма въпроси. Следователно, благодаря ви много за така присъствието. Надявам се да е полезно било за вас и да, нали, не забравяйте да използвате Civil 3D винаги по най-интелигентния начин, така че, нали, да си спестявате много време. Наистина страхотна е програмата, но трябва и метода, по който да се работи, да бъде добър. Виждам, че има вече въпрос. Благодарим. Така че и аз благодаря и до така успешна работа, нали, да може да е полезно, нали, този такъв тип онлайн семинари, така че надявам се всичко да е било наред и да приложите тези знания във вашата работа.